Бъдете живи и здрави. Аймо, куме, да те видиме сега. Най-новия ключе, Шамега. 20 точки за кума. От татката на кумицата специално. Живи здрав, Ванко. Айде, куме! Точки за кумовете от Мартин, за най-готините кумове, за най-готините сватбари, още 100 точки за оркестъра от сватбара, за най-готините кумове. Още пари от кумичката и още 50 точки за ицо-машината. Кажи ми, ти траеш. Соло. От Калорина много специално за най-готините кумове, за нейната сестричка. Соло. Ицо. Башам нещо е по-меске в палтута. Я шале, куме! Още пари от моя бабко Марин и от кака ми деси. За най-готините кумове, за най-готините сватбари, за най-готините младоженци, за цялата фамилия, нека да бъдат